И здравейте, приятели! Аз съм Ники Про, приятели, и днес имам рожден ден. Да, ставам на 13. Ако има рожденици в публиката на същата дата, и тях поздравлявам. И също така днес от супер бедни търговци целта ни е да станем богати в някаква игра, която ми се стори интересна в Roblox. Нека видим какво ни казват да правим. Хора, какво да трейднем? Нямам нищо за селване. I'm poor. Хора. Ами, взимам, моля. Нека видим стъпките на играта. Хора, трябва да напусна града, за да ида в такова. И ако харесвате типа видеята ми, абонирайте се, сложете лайк под видеото и коментирайте дали ви харесва тази игра. За сега на мен ми харесва, защото изглежда някак си якам. И хайде, хора, моя подарък за рождения ден да бъдем 100 абонати до края на 14 март. Аз имам рожден ден на 13. Давам ви срок от един ден. Не е задължително, но ще ме зарадвате, ако го направите. Пишеше да напусна града. Така че нека видим. Така. Ако не знаете, казвам се, много странно име си избрах. Кашхаяр Давар. Да знаете, аз съм някакъв от... Даже не знам дали съм в средновековието. И пишете долу в коментарите, искате ли утре в събота на 14 март да направим админ абюз. И условието е, че в админ абюза ще има нов приятел, таен гост на канала. Така че гледайте. Хора, не знам къде е града, абсолютно нищо не знам. Пишеше да напусна града. Обаче, хора, аз съм беден, нямам пари за лодка и какво да правим? Пешачка. Тук има лодки, но не знам къде е града. Има друг човек. Дали може да трейднем? Се чудя аз. Този е с моята фамилия. Давар. Хора, мисля, че виждам града, до който играта ни изпрати, за да трейднем това олио, което закупихме от търговеца. Вървим си сред пустиня с пясъци, камъни и наблизо виждам самотно градче. Хора, стигнахме дестинацията. Най-накрая щупиха ми се краката да ходя. Той сигурно минах 5 км в пустинята без вода. Тук има някаква ферма за памук. Окей, мисля, че и аз, хора, имам такова памук, обаче мога ли да трейдна с тебе? Хай. Да, моля те, намери ми някаква работа.
Окей. Сити. Хора ми казва, че трябва да се връщам до града. Нищо, поне да набера малко памук. Мисля, че... Тище. Така... Окей, инвентара ме пън. Моля те да мога да яхна тази лодка, че не ми се ходи. Хайде. Хайде, можеш, моряко. Не, бро. Хора, трябва да се върна пеш до града явно. Тази игра ще има много ходене. Хора, мисля, че в далечината виждам града, от който тръгнах. Да, но е доста далеч. Ако ви хареса играта, пишете долу в коментарите, че ви харесва и искате част 2. И... това е за сега, хора. Трябва да... Да, прави да плуваме. Ние сме бедни, нямаме пари за лодка. Само с $6 сме. Вау, 6 жълтици. Надявам се това, което взех, поне да го продам горе-долу на добра цена, защото ако ми кажеш, че няма никакъв смисъл просто да се разкарвам ей така, този как е толкова бърз. Ора, как този е толкова бърз? И аз искам така. Не, хора, няма да отложа. Не на това. Значи, хора... Абе, хора. Няма да аутоходя. Ето го града, откъдето ме изпратиха на мисия да потърся нещо. Отивам да го продам на търговеца. Ето го. Виждам ктесифон. Да, това е ктесифон. Един, да го наречем, древноримски град. На мен просто обстановката ми се струва такава. Все едно съм в древен Рим. Има тук и някакъв дворец, след малко ще го експлорнем. Не, всъщност като се замисля, обстановката ми напомня на древен Рим и до някъде горе-долу към края на Египет. Стигнахме. Ей! Надявам се скоро да си наемем каруца, ако можем. Къде е търговеца? Ето. Здравей! Хей! Хора, много ми се щеше да можехме да вземем каруца, да сме по-бързи. Защото те много бавно става.
Има и други хора, като гледам. Ще ида да видя какво е в двореца. Хора, за сега още сме в крайна бедност. Ячи какъв си? Окей. Goodbye. Хора, в този град има само... Те цени не ми харесват, между другото. Продаде ми олио за 22... продаде ми олио за 24 или 2 такива... Кажете го, жълтици. А пък общо ми даде 8 жълтици. Това не беше честно. Здравей. Бар. Хора, нека видим и Fire Temple. Какво е? Хора, Hood Сега, хора, какво да правим, че да се развием в тази игра? Така, Персия. Хора, трябва да разучим повече тази игра. Какво ми трябва да уложи? Ако мога. Чакай малко. Ти! Какво мога да трейдна с тебе? Добре. Добре. Сега хора се връщат да видя какво би ми дало. И сега ще съществим. Ма защо всичко е толкова скъпо? Нямам пари за хора. Аз съм беден. Хора, нямам доми. Защо се оцелява толкова трудно? Имам още 2 трейдера. Благодаря си, между другото. Мога ли да трейдна за нещо? Не си заслужава. За метал? Може би ако дам метал на тебе, добре? Там да видим. $1.
ще ми дадеш за тази сол? Хора, разочаровам се. О, не. Хора, и този ще проверя. Може би ти ще ми дадеш повече за... Да, бе, ще ми дадеш скрънза. Хора, както и да е. Ще ходим към другия град, то се е видял. Да берем памук. Хайде, Кашхаяр. Хайде, Чакайте да го наглася директно, да върви към... Не бе. Хора, не се виждам скоро като богат селянин. Останах с $0, защото си дадох парите за някаква морска сол и никой не иска да я купува. Нека видим дали фермера ще е така добър да я купи. Може би трябваше да постъпя по-разумно. В началото не знам. Айде, безкрайния оазис. Абе, хора, в Египет ли сме? Къде сме? Не мога да се ориентирам. Може и да е Египет, пък това да е Нил. Не знам. Нека плуваме, защото е по-бързо. Хайде плувай, моето момче, да варе. Какво ще правим, бе, брат? Дали има и други градове, не знам. Или са само двата града. Не знам, но бих казал, че графиките не са нещо вау, но бих казал, че са доста добре направени. Нека пусна малко first person да видите моят човек как се мъчи и си чупи краката. Ето го града от фермера, ще взема малко памук да го продам. И ще се опитам да му продам готварската сол, защото иначе с тия пари, не знам, ще трябва 20 милиона пъти да се разкарвам до тук да взимам памук и да го продавам за някакви $2 на кръст. Айде, не знам, що са го казали $2 в играта, аз ще му викам жълтици, защото се чувствам някъде даже преди средновековието. Ето е моята крайна дестинация. Айде. Първо ще се опитам да разговарям с фермера за някакъв трейд. Ако мога да трейдна. Здравей! О! Тук няма нищо. Хора, пусто. А там има път. Но не знам до къде води. Нека експлорнем малко.
Хора, виждам някакво дървета, нещо. Какво е това? Не, хора, много съм тъп. Ако си бях взел кирка, щях да продам желязо. Хора, ако някога изобщо играете на тази игра, ако попаднете на нея, защото дори не знам как се казва, просто случайно попаднах и ми хареса. Хора, това да не е друг град. Дано. Там е надеждата. Въй. С тази купичка за сол не знам докъде ще стигна. Палмир. Добре. Хора, стигнахме непознати земи. Нов град. А за сега бизнеса ми като дребен египтянин изобщо не върви. Не има град. Мелница, добре. Може ще видя какво мога да направя. Тук изглежда по-богато. Има и много неща. Давай. Сел. Хора, тук пазара е по-скъп. Чакайте, хора, сам. Това е много добре. Значи тук бизнесът е по-добър. Чакай, пич, искам да трейдна с тебе. Така бе, хора, забогатяхме и получихме XP. Ти? Какво би ми заложил? За съжаление, човече, нямам какво да ти дам. Хора, почнах да разбирам играта. Сега. Само това не разбрах. Може би пшениш. Да. Тук трябва такова. Как беше на български самата дума? Кажете го, пшеница. Не се сещам за самата дума. Както и да е, не се сещам на български как беше. Ще ви кажа, ако се сетя. Да, пшеница такова. Реколта. Сега схванах защо ми е била онази реколта. Може би с нея трябваше да си направя брашно и да го продам на трейдерите. Нищо, хора. Те първо се учим в тази игра. Хора, там виждам и други хора. Мисля, че се връщаме. Жалко, че нямам карта да се ориентирам къде съм. Защото аз малко се поизгубих. Охо, камилички. Човече, може ли едната молята? Не, бе. Така, в инвентарито. Хора, град. Той ще е обаче последния град, който ще експлорна за днес.
Харесайте я и се абонирайте за канала, ако играта ви е харесала, за да знам дали искате продължение. Стигнахме до някъде. Това май пак е някаква нива или не знам, не съм сигурен. Кой нива? Кажи ми, че това е памук. Не, ето е някакво просто хращче. Я? Търговеца? Какво би ми предложил ти? Не. Съжалявам. Това? Хората, колко имах такова, щях да жам. Хора, играта ме кара да се върна в старото селище. Обаче това ще се случи следващия път. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, знаете какво да направите. Аз бях Ники Прото и довиждане.